Здравейте хора, аз съм TheClasher27 и днес ще почнем поредица на Clash Royale. Аз съм се развил, вече съм 8 арена. Така, днес ще направим само една битка, 2 в 2-то. Да ви покажа горе как се играе играта, вие ще ме гледате. И да почваме. Така, тук зарежда, за да влезем в арената. Тук да видим на моя съотборник дека. Добре. Така. Сега. Клон основното, значи. Един визър, предполагам, че ще се справи. Оу. Той има 10 левел миньони. Миньон хорд. Което е много добре. Пуснем един принц. Стига много тъпо. Нищо. Тая игра сигурно ще я паднем. Тъй как гледам. Бият паяк демидж ми се струва. И така. Да. О, добре. Не трябваше да го прави това, защото да, знаех, че ще направи нещо. Добре, както ще да е. Всъщност не е както ще да е. Тъбон, не. И тъбон, значи. Спък си издуха да лога, добре. Добре, тук. Мисля да пусна принц. Сега те само с ракети му стрелват, бе. Какво правят, бе? Добре, тук един визър веднага. Добре, мисля, че ще бием в момента. Не, бе, тъпи стреля. Добре, принца стигна до кулата. Много добре. Добре. Набихме горе-долу добър демидж. Но и той сега ще набие такъв. Да, ето бутна кулата. Тук мисля да пусна един принц. И така. Аре, тъп принц, значи тафа. Просто не мога да бим да стига, значи как ще пусне този тъбъл. О, бихме. И това е победа. Добре, не филмахме. Не ръбеса. Аз пък се смея. И така. Добре хора, това бе всичко от мен. Ако искате да влезете в клана мен, но в клана ни, по-точно, няма места за сега, но ще има, нали, ако има, влезте, казва се Fan Club Heaven, с главни букви. Така, тук мисля някой път да направя турнамент. Да, и до скоро.